Кремелиев от дясно. Тодоров предпочете да играе с Боримиров. Сега вече Кремелиев. Центриране, великолепен удар на Илиян Илиев и 1-0 за Левски. Минутата е 12-та. Един, бих казал, изумителен гол. ЦСКА видяхте Йордан Филипов, треньора на вратарите, най-близо до вас. Топка за Сираков в наказателното поле. Финт на Сираков, подаване към Станимир Стоилов и това е 3-1 за Левски. Всъщност, може би Боримиров е голмайстора. В купа от играчи не можа. Боримиров към Сираков. Подаване с пета към Боримиров. Удар на Боримиров и 5-1 за Левски. Също един гол, образец, един гол. Просто бих казал плод на наистина голямото въображение в нападение, което демонстрират. Видиме сега, Боримиров влиза в наказателното поле. Поредна опасност, Наско Сираков. Страхотно разбъркане и в крайна сметка 7-1 за Левски. Резултат наистина и най-големите привърженици на отбора едва ли са очаквали. Ето, че след 26 години отбора на Левски отново успя да постигне 7 гола в вратата на ЦСКА. Автор на този седми гол стана отново Наско Сираков. Абсолютен герой в мача с 4. Жребият определя за съперник прочутият Аякс Холандия с нашумели по това време звезди в състава. Футболистите на Левски Спартак играят като равен с равен. Губят в Амстердам с 1-2 и побеждават в София с 2-1. Развръзката на двубоя ще донесе изпълнението на Дуспи. Пропуск на Хелинг и победа за Левски Спартак. Просто невероятно. Но... Тодоров трябва да се опита някакво раздвижване по фланговете. Именно оттам станаха нашите попадения на Айброкс. Георги Иванов. Боримиров добре се намесва. Възможност за Боримиров. Сега Сираков. Сираков. Това е 1-0 за Левски. Минутата е 36-та. Наско Сираков действа в случая като наистина един супер нападател. Един великолепен гол на Наско Сираков. 1-0 за Левски. Трябва да бърза вече Хупчев да изпраща топката напред, пак там каквото стане. Сираков с глава към Григораш. Тодоров. Може би последна възможност за Левски. И гол! Невероятен гол на Николай Тодоров! Ето това трябваше да стане! Господ беше с Левски в този момент! Фантастичен! Невероятен гол на Николай Тодоров и 2-1 за Левски! Това може, това, което най-добре може Николай Тодоров. Това направи в този момент. Бомбен удар, наистина бомбен удар. Приканвам от самото начало на матча Николай, ако може да... Arguably the most dangerous player for Levski in the first stanza.
A little bit of bad luck coming back and a heavy pitch on the home field. Could re-injure himself or pretty much run out of steam. There you see a chance for Jovov. Cuts it inside, bending ball, off the post and in! He used Lucio as the decoy and then turns and fires a dart, hitting the back post bullseye. Impressive. What a move he puts on the two defenders, cutting to the right. Defenders kept going.